няма как да бъде експериментално лечение. 2012 за първи път се въвежда на пазара. Пак няма как да бъде експериментално лечение, защото вече ни делят 10 години, откакто пациентите са в една или друга област. Говоря за дерматологията, JAK инхибиторите първи влизат в ревматологията, а днеска са на много други места. Доктор Желева. Което искам аз да споделя е, че много пъти сме обсъждали темата и с другите колеги, които са други специалности, ревматолози, гастроентеролози. Та със сигурност те имат опит, от който ние можем да черпим информация, защото те разполагат с тази терапия доста преди нас и виждаме техният опит, така че всички те споделят с какво можем да бъдем полезни на нашите пациенти с нашите тежки инвалидизиращи заболявания, защото сърбежът и хронификацията е нещо, което тормози нашите пациенти всеки ден и ние трябва да бъдем от полза, за да подобрим тяхното качество на живот. Експериментални лекарства са тези, които са още в първа и втора фаза на своето доказване, т.е. все още са в клинични проучвания, докато JAK инхибиторите, тези, които работим с тях в здравна каса, основно, които са въведени, всички те са минали отдавна през тези клинични фази и в момента вече са доказали своята ефикасност, безопасност и до каква степен могат да помогнат на нашите пациенти.